Всеки родител желае най-доброто образование за своето дете. В модерния свят образованието непрекъснато се развива. Учителите въвеждат иновативни програми и методики за обучение и възпитание. Създава се природосъобразна и позитивна учебна среда с по-добри условия за преподаване, затвърждаване на знанията, здравословно хранене, спортуване и занимания по интереси. Традиционното българско училище все повече изостава от тези процеси. Жаждата на новите поколения български ученици за образование, което дава равен старт с връстниците им от развитите европейски страни, предизвиква необходимостта от създаването през 2009 година на частно средно училище Делфините. Открихме училище Делфините с идеята да дадем на съвременните български семейства възможност децата им да учат в училище с съвременна, модерна материална база. Разположено в район с екологично чист въздух, чието учители прилагат в образователния процес най-съвременните педагогически методики. Училище, в които децата се учат не само да решават задачи, но и да вземат решения, да имат трайни знания, но и да разсъждават, да мислят, да постигат целите си. Училище Делфините е носител на няколко престижни отличия. Златен печат и почетна значка Златна книга за европейски мениджмънт в образованието. Отличията се връчват на научни, образователни и бизнес институции, които са почетни членове на Съвета на Европейската научна и културна общност за завоюван престиж и обществено признание и за висок професионализъм. Частно училище Делфините се отличава както с прекрасна материална база, така и с модерен подход в преподаването и усвояването на учебния материал. В учебния процес са внедрени редица иновативни учебни програми и софтуерни продукти. Използват се интерактивни дъски, електронни учебници и други съвременни средства, които повишават ефективността на обучението и в същото време правят учебните часове приятни и изпълнени с позитивни емоции и енергия. Уникалната училищна база е едно от големите предимства на училище Делфините. Училището е разположено в здравословната зона на близкия до Стара Загора полупланински курорт Старозагорски минерални бани. Показателите на въздуха тук са идентични с тези на въздуха в град Сандански, сочен като подходящ за хора с заболявания на дихателната система. Училищният двор е заобиколен от смесени гори, районът е богат на лековити минерални извори. Затвореният охраняем училищен комплекс е разположен върху площ от 13 декара. Сградата, спортните съоръжения и площадките за игри и отдих, класните стаи и учебни кабинети, модерната кухня с столова осигуряват здравословни и безопасни условия за учениците. Преди 2 години родителите ми и аз разбрахме, че е направено такова частно училище. Те са дошли, видели са, при което и аз дойдох. Хареса ми изключително много. Преди да се запиша тук година, идвах на лятното училище, което се провежда. Много ми хареса първо обстановката, после природата, която има и най-накрая наборът от учителя. За всеки учебен предмет, частно СОО Делфините разполага с отделен кабинет. Кабинет по информатика. Кабинет по английски език. Кабинет по френски език. Кабинет по български език и литература. Кабинет по история. Кабинет по физика. Кабинет по химия. Кабинет по биология.
кабинет по музика, кабинет по изобразително изкуство, класни стаи, библиотека с читалня и киносалон, зала за астрономически наблюдения, спортна зала с фитнес уреди, зала за игри на деца от предучилищна възраст, лекарски кабинет, празнична зала и столова за хранене с кухненски блок. Чуждоезиковото обучение е един от приоритетите в програмата на училище Делфините. Кабинетите по английски и по френски език в училището са оборудвани с интерактивни дъски и модерни аудиосистеми, които дават огромни възможности за лесно усвояване на новите уроци и за трайно запаметяване на знанията. Учениците не само чуват, но и виждат нагледно разговорна ситуация, могат да водят диалог, да упражняват и проверяват писмените си умения. Днес частно СОУ Делфините е официален подготвителен център за полагане на изпит за владеене на английски език към университета в Кембридж. Системата Envision, един компютър, много мишки, е една от модерните образователни програми, които се използват при усвояването на английски език. Envision стимулира състезателното начало и прави ученето приятно и лесно. Така процесът на преподаване и изучаване на езика се е превърнал в естествена форма на общуване между преподавател и ученици. Първо, заради малкия брой ученици в клас и възможността на всеки от тях да участва пряко във всяко упражнение. Второ, заради модерното оборудване на чуждоезиковите кабинети. И резултатите са налице. Покрити нива, международни сертификати и отлични оценки на изпитите по външно оценяване. Задълбоченото познаване на български език и литературата и развитието на художествената реч са други важни акценти в системата на подготовка в частно СОУ Делфините, а подготовката по математика е приоритет в учебния процес на всяка една образователна степен. Защото ние осъзнаваме особената важност на математиката за бъдещата професионална реализация на всеки един млад човек. Частно СОУ Делфините е създател и организатор на престижния математически турнир Умбелия Делфин. Турнирът всяка година събира деца от 1 до 5 клас от всички училища в Старозагорски регион. Състезанието преминава в 3 кръга. Първият кръг се провежда в навечерието на националния празник на България 3 март и е посветен на освобождението на България. Вторият кръг се провежда на 22 април, Световния ден на Земята, а третият, финален кръг, е посветен на 24 май, Деня на българската писменост и култура и на славянската писменост. Той е наречен Математически звезди и в него участват най-добре представилите се в първите 2 кръга. Всеки участник в конкурса получава грамота за участие, а класиралите се на първите 3 места – златни, сребърни и бронзови медали и купи. Много цели се поставя училището. Да провери знанията на собствените си ученици, както и учениците от града, които ни посещават с голямо желание и участват, да проверят своите знания и да видят къде стоят и ние да видим къде стоим града. Заедно с участието си в турнира Умбелия Делфин, учениците се включват и в национално-патриотичната викторина «101 причини да се гордеем, че сме българи». Всяка година победителите и участниците в последния кръг Математически звезди засаждат по едно младо дърво в алеята на отличниците. Всички знаем, че решаването на задачи може да бъде доста изморително занимание. Тогава на помощ идва интерактивната образователна система Джампидо.
Това е друга иновативна програма, която се използва ефективно в частно СОУ Делфините. С Джампидо учениците едновременно решават задачи и играят. Децата учат математика, четат и трупат нови знания, но без изморителното седене на чина в продължение на часове. Представете един час, в който нашите деца стоят на чина. Това, което правят е да пишат или да смятат. Това е 1 час, 2 часа, цял ден. Тоест, те постоянно са на този чин. Ние даваме възможност да се движат, да изходят страхотно много енергия и едновременно с това да смятат. Едно от най-интересните занимания това е футбола. Тоест, децата играят матч, но всъщност не говорим за най-добрите спортисти, а по-скоро за най-добрите математици. Тоест, ако не си математик, няма да можеш да решаваш задачите. Тоест, ние събираме в едно спорт и математика. Може да се каже, че Делфините е първото училище в Стара Загора, което бъде с Джампито. Освояването на математически умения и знания, владеенето на чужди езици и задълбоченото познаване на български език и литература, опознаването на природата, развитието на речеви умения в училище Делфините вървят задължително ръка за ръка с занимания с изкуство и активно спортуване. Музика, изобразително изкуство, тенис, футбол, шахмат, плуване, конна езда, забавни игри, излети сред природата – това е само част от пъстрия свят на възпитаниците на училището в свободното им време. Всяко дете в нашето училище може да се докосне, както виждате, до музикален инструмент. Всеки има различен интерес и ние се стараем да отговаряме на този интерес, защото часа по музика трябва да носи най-вече удоволствие. Изобразителното изкуство е другата голяма страст сред възпитаниците на частно средно училище Делфините. Модерният кабинет по изобразително изкуство предразполага към творчество. Преподавателите са професионални художници. Под вещото им ръководство учениците добиват самочувствието на истински творци. Децата най-често изобразяват в рисунките си красивата природа около училището. Летните излети край езерото на Старозагорските минерални бани и в горите над курорта са повод за истинско вдъхновение, когато децата застанат пред белия лист. Часовете по физическо възпитание в училище Делфините са добра основа, върху която учениците развиват истински спортни умения с допълнителни занимания с тенис, шахмат, футбол, конна езда. Модерно обзаведената спортна зала с фитнес е едно от любимите места за разтоварване след края на учебните часове за по-големите ученици. Малкият брой на учениците в паралелка позволява на учителите да работят индивидуално с всеки ученик, да му помогнат във всеки един момент, в който той среща затруднения в усвояването на урока, в решаването на задачите, в осмисленето на текста. Да водят творческа дискусия по темите, които живо интересуват лично него и които са отправна точка за бъдещата му реализация. За първи път, като дойдох тук, бях изключително впечатлен. Някак си беше странно, ново за мене. Различно е това, че първо в момента съм сам ученик в клас и това е много голяма привилегия за мене, понеже успявам да науча много неща по този начин и се обръща специално внимание в случая за мене. Частно средно училище Делфините поддържа традициите, патриотичното възпитание и искреното приятелство сред възпитаниците си. Затова всички национални и традиционни български празници се отбелязват със специална програма, подготвена от учениците с много желание и фантазия. Здравословното хранене на учениците е един от приоритетите в работата на училищното ръководство. Училище Делфините разполага със самостоятелен кухненски блок и столова.
в която учениците се хранят целодневно по приготвено за деня меню, по утвърден от ръководството рецептурник. Денят започва с закуска в 8:30 часа, втора закуска в 10 часа, следва обяд и завършва с закуска в 16 часа. Ние участвахме в проект на Зонта клуб да учим ефективно и да се храним здравословно. Резултатите на нашите ученици в края на проекта бих казала, че бяха най-добри. Говорим за медицински изследвания. Нашите ученици се хранят само тук. Те ядат здравословни храни и по този начин отговориха на всички изисквания на проекта. Режимът в училище Делфините е подчинен на принципа на затворения кръг. Преди обед – учебни часове, на обяд – почивка, след обед – подготовка на уроците и домашните работи за следващия ден със съдействието на учители и възпитатели. В късния следобед – спорт, забавни игри, почивка и отпътуване за дома. Така прибрали се в къщи след училище, децата и техните родители имат повече свободно време да общуват и да бъдат заедно. Въпреки многото предимства на частното образование, обществените нагласи в България все още имат ред предразсъдъци и неверни представи за обучението в частните училища. Едно от тях е, че в частното училище режимът и учебната дисциплина са занижени. Точно обратното, обръща се много по-голямо внимание на учението. Изобщо не е вярно, че е свободен живота. Доктор Георги Табаков от Стара Загора също дълго се колебае дали да премести сина си Никола в частно средно училище Делфините от държавното училище, в което детето му е преживяло много проблеми. Има наистина много предразсъдъци за преодоляване спрямо частните училища, но в крайна сметка сме изключително доволни от решението си. Нашето дете буквално за един месец се преобрази коренно. Сега е много по-спокоен, много по-балансиран. Наистина всички негови положителни качества успяха по някакъв начин да ги извадят на повърхността и да го мотивират да се старае много повече, което за съжаление наше в предишното му училище не можа да се случи. Разликата е голяма като цяло. Тук в държавните училища много наблягат на общото. Тук всеки получава това, което иска като образование. Всеки има право да си избере на кой предмет да наблегне. Доказателство за високото ниво на обучение в частно средно училище Делфините са отличните резултати на учениците от външното оценяване. Спечелените сертификати за владеене на английски език от Кембридж, успехите на държавни и общински състезания и олимпиади. Всичко това дава самочувствие на учениците от гимназиалните класове да чертаят планове, къде ще продължат да следват. От малък ми харесва и мисля да следвам медицина и право. Имам някаква линия, която съм начертал в живота си и мисля, че това е да уча финанси и право някъде на запад. По-скоро в Австрия или Германия. Любим предмет точно нямам, но мога да кажа, че географията ми като цел за напред да изучавам и да кандидатствам с нея. В момента отделяме повече време на езиците и на математиката за това. Още от малък аз съм искал да уча в Германия, но и мисля, че ако продължа да уча тук, имам огромни шансове да се сбъдна тази моя детска мечта. И те със сигурност ще сбъднат своите мечти. А каква е вашата мечта? Частно средно училище Делфините, носител на златна книга и златен печат за европейски мениджмънт в образованието.
Училището, в което мечтите се сбъдват. Твоето училище.